Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители! Днес отбелязваме Международния ден на възрастните хора, на нашите майки и бащи, баби и дядовци. Ден, на който трябва да отправим благодарността си към усилията... Моля за тишина, колеги! ...да изградят не само за микрофона, госпожо Ангелова, но и по-добра среда за живот за тях. Скъпи майки и бащи, уважаеми пенсионери, използвам случая, за да изразя нашето уважение и преклонение пред вас, пред вашата мъдрост и несломим дух. Всички ние от тази трибуна осъзнаваме, че животът ви не е лек. Затова парламентарната група на политическа партия ГЕР полага максимални усилия за инициирането на законодателни промени, които да подобрят вашия живот. Искам да ви уверя, че наш основен приоритет е да повишим жизнения ви стандарт. Затова работим активно за повишаване на вашите доходи чрез осигуряване на по-голяма адекватност на пенсиите, подобряване на социалната сигурност и развитие на качествени услуги, които да ви осигурят възможност за пълноценно участие в обществения живот. Развитието на едно общество се мери не само по икономическото развитие, но и по нивото на емпатия, взаимопомощ и по отношението към най-уязвимите групи в него. Ние от политическа партия ГЕРБ винаги сме слагали сред най-важните ни приоритети животът и здравето на българските пенсионери. Показвахме категорично нашата отговорност към тях в най-тежки времена на пандемия и последвала икономическа криза. Като управляваща партия положихме много усилия и не допуснахме коварният вирус да се разпространи масово в социалните услуги за стари хора в страната. Още в началото на извънредното положение бяха осигурени предпазни материали и дезинфектанти на над 7000 самотно живеещи възрастни в невъзможност да се самообслужват. Не прекъснахме нито за момент изплащането на социалните плащания, като осигурихме зелени коридори за получаване на пенсиите в пощенските клонове и възможност да бъдат разнасени по къщите. Осигурихме те да бъдат приоритетно обслужвани в супермаркетите и аптеките в определени часове. Голяма част от възрастните хора се възползват от подкрепа с безплатен топъл обяд, социален патронаж и други социални услуги. Част от тези дейности продължават да се реализират и до края на годината. Госпожо Ангелова, изчакайте, моля. Колеги, моля за тишина в залата, много е шумно. Придвижете малко микрофоните. Да. Общо 15161 българи над 65 години и хора с увреждания ползват патронажна грижа, т.е. получават храна в дома си или здравно-социални услуги. Други над 26 000 души, предимно пенсионери, също получават храна по програма Топъл обяд. Раздават се и пакети с храна от първа необходимост. Въпреки тежката икономическа ситуация, в която се намира света и респективно страната ни, спазихме обещанието си и увеличихме пенсиите с 6,7% считано от 1 юли тази година. Минималната пенсия стана 250 лева, а средната надхвърли 415 лева. През октомври, за трети пореден месец, всички около 2 милиона и 100 хиляди пенсионери ще получат добавка от 50 лева към пенсиите си. Тази подкрепа вероятно ще продължи. И това не е популизъм, а отношение и грижа в труден за всички момент. Такова отношение и грижа при други партии биха били само на думи, но не при нас. При нас всичко е облечено в действие. Предстои в тази зала да обсъждаме бюджетната рамка и финансовите ангажименти на държавата за следващата година. Трябва да се постараем да предложим максимално солидарен и справедлив модел за осъвременяване на пенсиите, така че да вдигнем доходите на българските пенсионери. Наред с това трябва да продължим да мотивираме и включваме хората над 50 годишна възраст в пазара на труда, да черпим от техният опит и да ползваме техният потенциал, защото те могат да допринесат за развитието както на по-младите кадри, така и за професионализъм. Възрастта не е пречка, а по-скоро гаранция за професионализъм. И работодателите прекрасно знаят това. Последните данни сочат, че близо 70
процента от фирмите биха назначили човек с опит. Това е резултат от политиките, които ние, управляващата партия, сме предприели за повишаване на качеството на живот на възрастните хора. Предприехме и действия, с които предотвратихме отпадането на възрастните хора от правото на помощи за отопление, заради това, че получават по-висока пенсия. Общият размер на помощта за 5 месеца на настоящия отоплителен сезон се увеличи на 495,80 лв. През миналият отоплителен сезон близо 200 000 лица и семейства получиха достъп до енергийно подпомагане. Значителна част от тях са пенсионери с ниски доходи и самотно живеещи възрастни. Наред с повишаването на доходите, усилията ни са насочени към развитието на качествени и ефективни социални услуги в общността и в домашна среда, които имат ключова роля за подкрепа на възрастните и насърчаване на тяхното социално включване. Към момента работят над 700 социални услуги, които могат да се ползват от възрастни хора. Тези услуги се финансират със средства от държавния бюджет. Важен елемент от подкрепата за възрастните хора и хората с увреждания са социалните услуги в домашна среда, като личен асистент, социален асистент, които осигуряват необходимата грижа съобразно индивидуалните потребности на нуждаещите се. Уважаеми народни представители, запазването на живота и здравето на възрастните хора и осигуряването на по-високо качество на живот изискват консенсус, диалог и воля. Не отричане на направеното. Затова на този ден, в който изразяваме още веднъж нашата благодарност и ангажимент, призоваваме за отговорност и заявяваме, че ще застанем срещу всеки, който би направил компромис с достойните старини на нашите майки и бащи.